Добър вечер! През следващото денонощие облачността ще е променлива, утре по-често значителна, след обяд купеста и купесто-дъждовна. На места ще има валежи, главно след обяд в отделни райони, придружени с грамотевици. Вятърът ще е умерен в Дунавската равнина и западната част от Горнотракийската низина, временно силен, с който ще захладнее. Минималните температури ще са между 14 и 19 градуса, а максималните от 22 до 23. Над планините на места ще има валежи от дъжд с грамотевична дейност. Ще е ветровито с силен до бурен вятър от запад-северозапад. Над Черноморието облачността ще е значителна и ще има слаби валежи. По северното крайбрежие ще преобладава временно силен северозападен вятър. Максималните температури ще са от 25 до 28 градуса. През следващите дни ще има променлива облачност, на отделни места ще има и слаби превалявания. В неделя ще остане ветровито. Минималните температури ще са между 13 и 18 градуса, а максималните между 23 и 28. Такова ще е времето с мен, Кристин Тодорова. Приятен уикенд! Останете с нас!